Здравейте! От YouTube канала на Фитнес и Здраве. В този клип ще ви разкажем всичко, което трябва да знаете за ефективното изгаряне на мазнини чрез калориен дефицит. Ще разберете как да изчислите какъв калориен прием да имате за деня и полезни съвети от нас как да отслабвате безопасно и без да връщате килограмите обратно. Изгледайте до края, информацията си заслужава. Първо, малко базова информация. За да навлезете в калориен дефицит, трябва първо да знаете на колко калории вие поддържате моментното си тегло. За тази цел може да използвате някои от калорийните калкулатори в интернет, които взимат на предвид вашите килограми, ръст, години и физическа активност. Имайте предвид, че това е само да придобиете някаква представа, не всички са точни и ще съответстват на вашия конкретен случай. Това, което ние препоръчваме е продължавайте да консумирате храна в рамките на този брой калории за определен период, например една седмица. Измервайте теглото си на редовни интервали, например в края на седмицата, по същото време на деня и в същите условия. Ако теглото ви се поддържа стабилно, това е индикация, че консумирате приблизително толкова калории, колкото са ви необходими. Сега навлизаме и в съществената част, а именно как да навлезем в калориен дефицит. За колко време и съответно какво да очакваме като резултат в последствие. Първо, какво е калориен дефицит? По-просто казано, калорийният дефицит означава, че консумирате по-малко калории, отколкото тялото ви изразходва за деня. Това е ключов елемент за отслабването, тъй като заставя тялото ви да използва натрупаните резерви като мазнини за производство на енергия. Предполагаме, вашата цел е да изгорите максимално мазнини и да се опитате да не загубите мускулна маса или да доведете до нежелани странични ефекти. Именно за това този процес трябва да става постепенно. Нашия съвет е 200-300 калории на ден, като това пак е много субективно. Този дефицит може да доведе до загуба на приблизително от половин до цял килограм тегло седмично. Този по-умерен подход може да подпомогне за постигане на устойчива и здравословна загуба на тегло, като същевременно се поддържа мускулната маса и се предотвратява усещането за глад. Много е важно в началото да не избързвате с рязкото изрязване на калории, понеже това може да доведе до загуба на мускул, както и негативни последствия в настроението, като умора, лошо настроение и съответно непрестанен глад. Съветваме ви, ако имате опит до сега в залата, да следите как върви вашата сила. Това, което имам в предвид е, например, ако преди сте правили дадено упражнение 4 серии по 10 повторения с дадени килограми, а сега в дефицит правите по-малко и то още в началото на дефицита, това трябва да ви е ясен показател, че сте прекалили. Както и обратното. Ако сте запазили сила и се чувствате енергичен, както и не гладувате, това означава, че сте в правилната посока. Това колко дълго време трябва да спазвате такъв режим, както се досещате, отново е индивидуално. Зависи от теглото ви и други фактори, но да речем, че искате да влезнете във форма и сте 80 кг мъж. Искате да свалите около 6 кг. Ако приемем, че ще сваляте по половин килограм на седмица, което е най-оптимално и най-вероятно ще се чувствате най-добре и ще губите минимално количество мускулна маса. Разделяйки 6 на 0,5, вие получавате числото 12, което са броя седмиците, съответно 3 месеца. Сега ще ви дам още малко съвети. Първото нещо, с което ще започнем е твърде нисък калориен дефицит може да доведе до загуба на мускулна маса и да намали метаболизма. Така, твърде ниски калориен дефицит може да има някои нежелани последици и върху организма, като първото нещо, което е загуба на мускулна маса. Ако калориите са твърде ниски, организмът може да започне да използва мускулната маса като източник на енергия, особено ако не получава достатъчно белтъчини. Това може да доведе до загуба на мускулна маса и намаляване на общата метаболична активност. Другото е забавен метаболизъм. При дълготрайно нисък калориен дефицит тялото може да реагира като намали общата метаболична скорост, за да се справи с стреса от липсата на храна. Това може да направи отслабването по-трудно, тъй като организмът ще се опитва да запази резервите си, като забави метаболизма. Затова е важно да се поддържа баланс между калорийния дефицит и поддържането на здравословен метаболизъм и мускулна маса. Постепенното отслабване с умерен калориен дефицит, комбинирано с съответната тренировка за запазване на мускулната маса, може да подпомогне да се избегнат тези нежелани ефекти. Когато намалявате калориите, е от съществено значение да се стремите към хранене, което не само намалява общия прием на калории, но и осигурява необходимите хранителни вещества за здравословно функциониране на организма. Сънят играе изключително важна роля за общото здраве и управлението на теглото. Запомнете това. Ето някои ключови аспекти, които подчертават връзката между съня и храненето. Първото нещо е регулирането на апетита. Недостатъчният сън може да доведе до дисбаланс на хормоните, които контролират апетит, като увеличават глада и насърчават консумацията на калории. Предполагам, неведнъж ви се е случило след дълъг работен ден
обсипан с стрес и какво ли още не, да прибегнете до хладилника вечер, да си вземете нещо и да се намувате хубаво. На второ, контролира хормоните. Някои хормони, като лептин и грелин, регулират чувството на наситеност и глад. Недостатъчният сън може да наруши техните нива и да доведе до по-голямо желание за храна. Следващото е поддържането на самата ви енергия. Достатъчният сън е ключов за възстановяването на енергията на организма. Умората може да накара хората да търсят енергия в формата на бързи въглехидрати, например, и захарни храни, което в крайна сметка може да влоши диета. Затова е важно да се стремите към редовен сън, който да поддържа здравословния ви режим. Предложението за възрастни е между 7 и 9 часа сън на нощ, но оптималното количество може да варира за всеки човек. Грижете се за съня си, за да поддържате енергията си, да регулирате апетита и да подобрите контрола си върху храната, което може да помогне при управлението на теглото. Жокерите, които можем да ви дадем, са: обръщайте внимание не само на как изглеждате, но и как се чувствате. Използвайте максимално съвременните предимства, като разнообразна храна, качествени протеинови източници и добавки, които могат да ви спомогнат. За улеснение може да използвате приложения като MyFitnessPal, където да следите макросите и калориите си, както и да въвеждате всяко хранене, за да сте сигурни, че се движите по план. Обръщайте внимание на съня си и възстановяването си като цяло. Дръжте се ангажиран, като по този начин няма да ядете от скука, както и избягвайте да държите вредна храна около вас. Надяваме се да ви бяхме полезни. Ако имате нужда от съвет, не се колебайте да пишете в коментарите. Това беше от нас и до нови срещи!